Само че девки и дечни, добра това. На акт съм ли в Скопия, а е башива, що се е дешава един аз? Денето съм аз по-втана, къде се стеме на работа. Знам да ги имаше видео, което ме боля, бех на доктор. И сад 10 за 6. А сега по-ново правила, кафичите ги работят до 9. Сега е топ. Ние ще останем по-трудно да кофичина, да кой сега може спомена да дойде сега ги по-ново лисичен. И доста не знам, вие на почетък на видеото стат лайк, стате сабскрайб и бъдете делот в медийно стане. Иначе, очен беше уроса на мене, ми беше проклал от минатия този ден и до ден днес го чух, още не съм го скинал, така колко не спаметен, палтен съм. Да не ме замара толкова, иначе имам кошло, палтен сър, бос. Така да, сестра ми препоръча, че не бе топла ванила, така да, айде да я пробваме тази топла ванила. Моя да имам тиво, защото там се сестра ми има ова, кастика, попис правят. Искам да видим. Колко наяваме на видео, брат? Абе, не го радам след до този видео, али газ. Значи, ева тази топла ванила, ще ви реков. Ова е тази топла ванила, има на нея цимет, чоколаден прилив и она мръц или чоколадни точки. Така да... Лубо изгледа, всеки я пробваме. Да, иначе се брича, а трябва да се шишам. Едно кинзара ще трябва да кип, нещо не мръзи. Значи ова е тази топла ванила. Чим се видя топла ванила, просто и чашата е топла. Да, дефинитивно топла ванила. И сега ке пробвам да не видим голвидо, да се напам с шлак. Е, само секунда. Сакаш да видам само твоя и да ми кажеш любов моя, сака на мири съм на ванила. Иначе Антония Гиговски имам песна ванила. Ева тази наша топла ванила, сега ги пробвам и да видим дали е толкова перфектна. Ако ми се свият, ке я изгледам цяло. Ако не ми се свият, назад до къмта. Мога да я пробвам. Просто шлага вика дека нещо много умър. Чуден вкус има, е му бъде. Както да дъпо? Чудна е, ама от истина време има се блага. Дали от доцимото не е. Дефинитно е врафова. Ело срано е било? Аз съм да найдам рецептът, само ще направим дома. Сва не е добро, бе. Вей да се пробва. Ще бъде. Ооо, сега шлабът кой ки дойде, та мамка газ. Значи бъде, бе. Ещи да ми се допъгя. Върф. Върф. Е сега нам после топла чоколада на втора мълина ми е топла вилла. Нямаше любове. Майя лална или сега любова ванила, брат. Сестра ми дам пишува попис да не и достаем. Ама топла ванила, ако любва, ау. Гиста изгледа като каша, ама на вкус е лап-лап. И мравиците и цивата таманка. Да иначе може да се меша, ако не знаете. И се можете да си я сакате. И шо ви гаме ние по нашки, ке я яде с лагица. Мога бе. Иначе светска пандемия и аз сега видам с маска. Маскът мога да се носи лагица.
Panina gimana hubah, show vrf. Inače, včera to še je napolnilo 40 godina. Valja včera mu bil rodan den na Toša, to še da biš živ, se on kimaš? 40, mislim, da. Vrf. Samo vam bo. Što bova topla vanila jara vse pred 2 minuti, a bre, vrf. Tako da, ete, znači, topla vanila je najbolje topla pijačka u malo. Не знам, леле, овие ваквите на видите, како ги снима? Како ги снима, тоа не сте свестни. Ајде, да снама скоро, што... Па, што има джандари. Леле, ако ме слушнавате. Шал. Ей, ги графите талуин. Топ. Ајде, дивам ова да го стан за мене, пошто јас некад не имам салови. Луенца, а ладно, как я за топлата ванила. На, ми тики миешь моя. Граф.